Трите ви имена по лична карта. Рут Неделчева Колева. Явор Димитров Янакиев, бейби. Зодия. Зодия Талец. Овен. Кръвна група. А отрицателна. Не знам. С какво се занимавате? Занимавам се с музика. Занимавам се с музика, продуцент, изпълнител, артист, душа. С какво свързвате детството? Моя квартал е супер хубав, в който израснах. С мирис на люлек и игра на жмичка. Какви ученици бяхте? Ами бях добра ученичка. Малко непокорна. Явор Янакиев беше добър ученик, но крайно непостоянен и нередовен. Какво мислите за мъжките момичета? Са навсякъде около мен и свалям шапка, че са борвани и толкова настъпват за своите цели. Аз харесвам мъжките момичета. А за женствените момчета? И женствените момчета харесвам. Те па са най-добрите приятели. Знам един дето пей, дето толкова се е гей, че на джойстика на неговия плей пише YMCA. С какво може да ви спечели човек от противоположния пол? С интелект и с хубава усмивка. С честност и, разбира се, чисто за хумор. Каква е последната ви татуировка? Розата от красавицата из Вяра, тъй като това ми е любимото детство. Явор Пан, защото винаги остава млад, вечно млад. Какво ще кажете на хората, които не ви харесват? Ами и вие сте моят мотиватор. Не ме познават. Харесва ли ви да стажувате? Харесва ми да стажувам, но по-ми харесва да имам реално нея шанс да ставам по-добра за себе си. Харесвам, адски се запалих, мисля по много по-различен начин вече. Предаването ме възпита да бъда супер организиран и, разбира се, последователен. Какво научихте от работата си на стажанти? Научих, че трябва да уважаваш отбора си, трябва да си последователен. Научих, че понякога човек, когато ножа опрява до кокала, може да направи нещо за отрицателно време, което не е подозирал. Какво влагате в понятието организация и планиране? Трябва да се справиш, момче. Нещо, което трябва да бъде направено в даден срок. Коя беше най-трудната ви задача до момента? Една задача, която аз съм project manager там. Беше ми трудно да изкомуникирам и да убедя моите колеги в това, какво аз искам да се случи. Реклама за застрахователна компания. Тогава имах много големи пречки с отбора и моите идеи не стигаха до тях. А най-забавната? Може би беше това с продаването на дюнери. Когато събирахме провизии за великденските празници за социално слаби хора и хора в нужда. С кой ваш съотборник работите най-добре? Тити Папазов. С Александра Сърцеджиева. А с кого не можахте да се сработите? С Петя Бо. Няма човек, с който не можах да се сработя. Каква е вашата кауза? За подпомагане на млади талантливи деца от социално слаби семейства. Моята кауза е пионерски лагер в град Варна, квартала Спарухо и Галата. Ако имахте стажанти, какво нямаше да допуснете? Ако аз имам стажанти, не бих допуснал шляянето, мънкането, говоренето. Нямаше да допусна някой да закъснява или някой да е немърлив в работата си. Какво мислите за другия? Имате супер пич. 100 кила е супер. Любима твоя песен. Why do you always keep running? Why do you always run? Just follow me, follow me. И пихме бабули, после в Куба ни правиха беби, лабули, ей! Най-ценното нещо, което притежавате? Моя хъс и моята амбиция да бъда всичко, което искам. Душата си. За или против новата цена на билетите? Против съм. Против. За или против гражданските отряди? Против. Аз съм за. За или против легализирането на марихуаната? За. За. Геро или Малин? Геромалин. Геромалин. Зойка или Рачков? Зуйка. Разбира се, че Зуйка. Пожелайте нещо на господари на ефира. Пожелавам ви много успех. Да сте си все такива, каквито сте си и да помагате много на хората, защото вие го правите много точен начин.